Нека този часовник служи вярно. Ще бъде 9 часа, 15 минути и 10 секунди. Вижте, ако имате някакъв проблем, обърнете се към тези, които са ви оставили часовник. Аз знам за какво ги правят тия цилкове. Кажете колко пари искате. Не знам. Цанко, не можем да направим предаване само за часовници. Чухте, уважаеми зрители, каква истината и то не от кого идея. Чухте от един герой, от един доблестен човек. То си го проси. Искам твоите хора да намерят едни неща там, дето не има мястото. Не е толкова сме, колкото звучи. Извиняваш се на министъра и не забравяй за парите, бе. Простичко е.